Глава 7. Отново в асансьора. Помните ли как за първи път Марта и Симона отидоха на гости на катеричката? С вълшебния асансьор, разбира се. Сега те отново решиха да влязат в него, за да я навестят. От известно време в гората се говореше за зимата. Всеки се готвеше за нея. О, каква приятна изненада! Зарадва им се катеричката. Двете добри момиченца са ми дошли на гости. Хайде, влизайте! Предполагам, никога не сте влизали в катеричина хралупа, затова ще ви разкажа как изглежда отвътре тя. Беше пълна с шишарки, грижливо подредени в чувалчета. Имаше 2 малки легалца, постлани с мека шума. Тавана бе окичен с красива лампа от фунията на теменуга, а над легалцата светеха лампи от червен мак. Децата гледаха с отворени очи всяка подробност. Така видяха дебелата книга на рафта. Какво пише в тази книжка? Детска ли е? Попита Марта. Не, мило момиченце, в нея има полезни съвети за зимата. Страшна ли е зимата? Понякога е страшна за нас, животните. Някои изобщо не излизат, защото е много студено и има сняг. А баба Меца заспива дълъг сън и се събужда чак на пролет. Помня снега. Замисли се Марта. Често правех снежен човек от пухкавите кристали, а мама ми казваше да не ги ям, за да не ме заболи гърлото. Мислех ги за сладолед, който пада от небето. Ами вие какво ще правите през зимата? Не можете да живеете в плетеното гнездо? Ще измръзнете от студ. Елате при мен! Марта огледа отново хралупата и се усмихна. Не можем, катеричке. Тук е прекалено тясно за нас. Ще си построим своя къща, а после ще се приготвим и ние за зимата.